Важното е да видим какви са трансформациите на този Бай Ганьо, не само в днешните българи, но и в света като цяло. И всяка преоценка би била много, не само болезнена, а дълбоко погрешна за мен. На първо място, ако се замислим какви са не само проекциите, метаморфозите на Бай Ганьо, той според мен има две основни посоки на развитие днес и не само в България. И затова не е необходимо да правим преоценка. То е свързано, неговите трансформации на Бай Ганьо са свързани с липса на знания от една страна, липса на умения и на упоритост да натрупа такива. Какви са пътищата отворени пред човека, комуто липсват знания и умения? Не само в България, и нашите съседи, които искат да използват този блестящ роман да се гаврят с нас, това две са тези посоки. На първо място, човек да бъде раболепен. Господин началник, какво прекрасно... Каква прекрасна реч. Но докъде стига раболепието? То стига до една службичка. Но човек не е роден да седи на една службичка и да продължава да се крепи там като с слостта на охлюв. Другата посока на човек без знание и умение безспорно е да стане доносник. Не само в България, навсякъде. Така че този роман би следвало Бай Ганьо на Алеко Константинов да се разглежда като един световен роман. Като роман, който е безсмъртен в цял свят. Защото незнаещият човек, дали живее в България, дали в Шанхай, дали в Нью-Йорк, дали в Калкута, винаги ще бъде един Бай Ганьо. Може да носи името Джак. Джак Ком. Например, някакво индийско име или испанско име. Но той ще носи именно тези характеристики. Наглост, липса на знания, липса на умения. И до тук стига до едно ниво, отвъд него заличава самия себе си.